Многообразието на българския фолклор събра над 5000 души в неделя в местността Мараш на ежегодния народен събор, организиран от община Стралджа. В конкурсната програма на фолклорния събор се представиха повече от 20 танцови и певчески групи от областите Ямбол, Сливен и Бургас. Точно в народните танци е нашия корен и нашата същност. Те са преминали през вековете и са се запазили до днес, благодарение на любовта на народа към танцовото изкуство. Нашите народни танци са част от живота и обредите на нашите предци. Те са връзката на човека с природата. Казват, че танцовия фолклор на един народ е и мярка за неговия духовен живот. Млади още от 20 години сме почнали, после имаше едно прекъсване така и после пак започнахме. Трябва да виждат младите, да гледат от нас и те да се учат и да продължат традицията. Харесваме да танцувам. От малка танцувам народни танци, защото ми харесвам. Сред гостите на събора, който и тази година се провежда под патронажа на кмета на община Стралджа, бяха представители на областната администрация, на съседните общини и на държавните институции. Нашите стралджанци 1962 година започват организирано и без прекъсване до сега се прави този събор. И понеже е естествено, няма напудрене, няма нещо, всичко е от земята и хората се го обичат. И идват от всички краища тук и на България. Това се предава и това е силата на нашия събор. Известният стралджански хореограф Тончо Тончев бе председател на журито. Помагаха му композиторът Михаил Букурешлиев, Крум Георгиев от Обществото за фолклор и обичаната народна певица Верка Сидерова. Аз вече втори ден плувам в собствени води. Е това ми. Как може да се чувствам сред хора, които имаме еднакъв интерес, еднакво пееме, за едно нещо пееме и еднакво съхраняваме. Това е народната песен, това чувствам се много добре.